Факта, че при пропорционалната система се гласува за партии, прави депутатите отговорни само към партийното ръководство и към онези, които изготвят кандидатските листи. Те се превръщат в партийни представители, а не са народни представители. Тези проблеми са част от самата ДНК на класическата пропорционална система и все повече хора смятат, че тази пропорционална система е неподходяща за избора на народни представители у нас. Ако изборите се провеждаха по системата на Слави Трифонов, в момента в парламента картинката щеше да е следната. ГЕРБ СДС 171 депутата, ДПС 27 депутати, Демократична България 18 депутати, Има такъв народ 13 депутати, БСП 11 депутати. Прекрасна картинка. При тези условия с този тотален контрол на всякакви местни феодали, това означава, че мажоритарните депутати ще бъдат функция на местните феодали. Тоест под имитацията на народовластие и гласуване за личности, другата мантра, която въобще не оправдава очакванията, ще се извърши всъщност подмяна на вота, ликвидиране на многопартийната система, концентрирането около 2, максимум 3 големи партии, даже това е много, и в резултат на което ще има още по-голяма ерозия на демокрацията, не че сега в момента не е така. През 2013 година Мая Манолова и БСП пак щяха да правят ревизия на Бойко Борисов, обаче тогава какво стана? 2013 година беше съвършено различно от 2021. Различно бяха условията. ГЕРБ беше във възход, ГЕРБ в 2021 не е във възход. Да започнем с мажоритарната. При нея се съставя един по-единодушен парламент, който е по-стабилен поради липса на вътрешни разногласия. Също така, тази система е по-лесна за разбиране от избирателите. Друг важен плюс на мажоритарната система е, че при нея на преден план излизат личните качества на кандидатите. При тази система обаче има много голяма загуба на гласове. Хората, които не са гласували за крайния победител, не получават никакво представителство. Също така, по тази система има доста голям шанс частни или местни интереси да получат несправедливо голямо представителство в парламента. От другата страна стои пропорционалната система. При нея имаме по-адекватно представителство на гласувалите. Ако 40% от населението са гласували за една партия, то тя ще получи 40% от местата в парламента. Освен това, по този начин повече хора получават представителство. Основен минус на пропорционалната избирателна система е, че тя е неприложима за еднолични органи, какъвто е президентът, например.